Както виждате, аз често играя на русенска сцена и обичам много русенската публика. Канев център е важно културно и научно средище. Емблема за духа на Русенски университет. За неговите традиции и съвременни постижения. Благородно завиждам на студентите от Русенския университет, които имат не само прекрасно място за учене, но и за вълнуващи преживявания.